Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем GTA 5 Deadline. Не знае, но защо. В момента е 21.44 и едва се събрахме трима човека, като един даже май не е българин. Така, все тая. А после, защо някои хора не успяват да играят с мен? Ами, не може само на стримовете. Тъй, настроил съм го на 6 живота по 5 минути, 2 рунда. Да видим. Абе, защо 5 минути? А да, то май толкова беше. Все тая. Ще бъде напрегната игра. Нещо ме сърби носа. Ем, защо е? Охо, те двамата са високи ранкове. Добре, ще бъде трудно. Предполагам, пък да видим. Ще е яко, ако ги убия в началото още. Охо, брат ми! Е, за малко. Добре, нещо не му се получи. Ядеме розовия, какво ще направи? Розов, ела тука, ма френд. Опа! Хе-хе-хе! Е! Ама той се хвърли сам! Нищо де! Това не е важно, киловете тук нямат значение. О-хо! Кво стана, приятел? Така! Еми, аз вземам лидерската позиция. Все пак има още да оставим до края, така че трябва да внимавам. О, виждам спам. Найс, то кога не е имало спам. Хе-хе, брат, няма да се получи! Кво направи, бе? Ще го засека ли? И още как? Мале, тая бустовица е толкова мощна! Добре, имам 2 живота, аванс, така че... Само да си изигра картите правилно и ще бъде лесна победа. Не очаквах да е толкова лесна. Но да видим де. Има още време до края. Оу, фак. Спирачка. Там някой ще умре сега. Те двамата умряха. Найс! Найс! Все така да умирате. При, мале се едно влак. Оу, падна от картата човека. Две бустовици! Ха-ха! Това ми хареса! Мале! Тук изтръпнах обаче! Не исках да умирам! Добре, добре! Якото е да е интересно! Ако помислих, че не снимам за момент. Уху! Трябва ми буст. Без буст не става абсолютно нищо. Ай, бавния кадър. Деем! Деем! Добре. Да фак, тия ще се сбутат! Добре. За малко. Бум, бич! Спирачка! Добре! И аз да умра веднъж! Килстрика ми остава, явно защото съм се самоубил. Окей, той е един пиче. Да, приключи, останахме само аз и Турбосава. Уу, брат. Знам, че си опасен, ще те внимавам с теб, спокойно. О, бустовицата там, добре. Садината му ще изчезне. 3, 2, 1, найс. Гими дат буст, айде сега. Откъде ще минеш? От тука ли, лисицо? Окей. Ааа, той използва джъмп бусти, бе! Ау! Мислих си, че няма джъмп буст. Фак, добре, 2 живота имам. За една минута, предполагам, че няма добра. Еее! Той е пич лефтна! Еба си садера! Фак, ужас. После ще играме едно в едно. Окей, какво такова? Като няма с кой да игра, ще играе едно в едно. Защо пак не? Няма никакви бустове по картата! Вау! Той обаче май има някакъв буст в себе си, не съм сигурен. Опа! Опа! Тука се прецакам. Тука се прецакам много злобно. Можеше да го изиграе доста по-умно. Един живот!
Дали ще успея да го нокаутирам направо? Я да видим. До буста. И той взе буст обаче. Не си поплюва. Аааа, фак! Изпревари ме. Цъкна го преди мен. Окей, брато. Обаче, победата е за мен. Май ми се струва. Е, тука само се прецака, май. Добре. Измъкна се. Охо, охо. Малко се изложих накрая. Раунд Туинър обаче. Така, пичове, понеже знаете, че тия много бъгват. И аз го бях настроил на два рунда. Обаче той реши да свърши след първия. Не знам защо. Продължаваме с ново. Отново топът на един рунд. Реален. И пак сме трима човека. Изчаках друг човек да влезе, защото едно в едно не ми се правеше. Оу, спирачката е важна. Само аз си не взех буст. Садмат, садмат. Ой, брато. Добре, усети се да завидиш. Така. Нищо не това не ми пречи да направя две поредни победи. Тъкмо по-добре за мен. Опа, там някой ще умре. Там някой ще умре сега. Да. Аз ви казах, че някой ще умре. О, бустовица, бустовица, не, защо е толкова далеч? Фак! Е, те пък и двете ли, бе? Е-оу, е-оу. Добре. Ху! Измъкнах се някакво. Искам я, искам я, искам я. Ху-ху, той е минал направо през него, обаче имаше буст в него. Айде! Остана, бе, брат. Защо не умря? Защо не умря? А! Мале! Ха-ха! Няма къде да бягаш! Уху! Тук не ми се получи. Тем! Живи и здрави! Охо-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 хо
Fuck it. Само аз си не мога да ги ползвам тия джамбустове, де. Баси или трябва да сама. Чай сега, аз трябва да... Кой? Охо, трябва да фокусирам главно оранжевия. Че той е единствено с 6 живота. Какво направи, брат? Охо, давайте, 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 давайте! Ооо, браво! Ева ла ти правя. Фак. Сори, мотори, ма френд. Трябваше обаче да го направя. Чайте сега, искам да си го взема. А така. Караме бавничко, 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 бавничко. Ха-ха! Мале, това ми скеби. Такъв само гера, как умира и не мога да направя абсолютно нищо. Добре. Отново съм на първото място. Ау, ау. Тук обаче май няма да ми се получи. А, добре, ще ми се получи, бе. Окей. Бустовица ми трябва. Сериозно ли не го убих, бе? А! What? Мале, как ще разхвърля? Мали... Добре. Ами... Преднината отново ми е доста голяма. Той отскочи обаче... Къде отиде? What? Как отиде там, бе? Еба си лудия тип. Аз това нещо не го разбрах. Той пич, дето беше първи, сега отиде последен. Все така, брат. Право надолу. Към загубата. Ей, там има бустовица, окей. Ей, пребах се. О, what the fuck? What the fuck? Найс. Това ми хареса. Не знам аз как излязох от това положение. Беше на косъм. Брат,
да ти се кали порът е прая! Фак! Не видях края! Ужас! Окей, трябва да внимавам много, защото... Само един живот. Къде ще ходиш, бе? Айде! Айде! Приключи курса, ма френд! Ела сега тука! Турбо ли си? Ало, не го знам дали има буст, трябва да внимавам. Не ми се рискува! Има 20 секунди, мисля май да забавя времето. Не знам той дали гледа времето, обаче... Опа! Тука го заклещих. Къде си ходиш? 3, 2, 1! Хе-хе! Матч уинър! Отново! Две поредни победи! Само така! Пичове, това ще бъде всичко от днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте си всеки ден. Освен това, не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И че тази вечер от 20:30 съм на живо в Twitch, който е на Четал Шарок Екс. Линк ще има отново долу в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!